Тук на този плаж започва историята в романа «Гранд» на Янош Вишневски, когато се срещат главната героиня и обошка, местен пияница. Това е Гранд Хотел, нали? И сега сме в Сопот, нали? Прекъсна го тя. Така е, по същество млада госпожице. Това е Гранд. Тръгнаха по мокрия плаж до дървена платформа, направена от сиви дъски, която водеше до портата на оградата около хотела. През няколко прозореца вече се виждаше светлина, а всички правоъгълни прозорци на приземния етаж и на терасата светеха. Влизайки през портала, те завиха наляво и заобиколиха сградата по асфалтовата пътека. Кой е този хотел и къде се намира? Както казва героинята на романа Гранд, сега сме в Сопот. Сопот е курортен град на брега на Балтийско море. Както повечето твърдят, това е най-известният полски курорт. А всъщност Сопот е прекрасен морски град, където ви се иска с пълни гърди да вдишвате соления въздух, да седнете на кея и дълго да реете поглед в морето, да пиете кафе с гледка към прибоя или да се разхождате без цел и посока в чистия и подреден град, или да четете романа Гранд, седнали на някоя пейка точно срещу хотел. Сопот започва да се развива като курорт от 1823 година, когато бившия лекар на Наполеон Жан Хафнер построил тук лечебни бани. Жан Георг Хафнер идва в Данск през 1808 година като главен хирург на Наполеоновата армия. По негова инициатива френският губернатор нарежда изграждането на бани за къпане в Данс Бжезно, първия подобен център в региона. По-късно, по искане на пруските власти, Хафнер започва да създава зона за плуване в Сопот и постепенно превръща селището в курорт. След заминаването на френската армия през 1814 година, той остава в Данс, след което се премества в Сопот, който по онова време е село с малко над 300 жители. През 1823 година той получава от пруското правителство правото да създаде плаж за къпане. За собствена сметка започва изграждането на парка с помощта на местни рибари, които шеговито го наричат веселият френски доктор, и построява сградата за лечебните бани с топла и студена солена минерална вода. Основаният от него курорт дълги години принадлежи на неговите наследници. И отново сме пред Гранд Хотел, който е 5-звезден и е най-известният в Сопот, и не само. Построен е през 1924-1927 година като най-изисканият хотел в Сопот. Хотелът бързо се превръща в популярна дестинация за милионери от целия континент, които идват да залагат. За славата на Гранд Хотел допринасят и известните личности, отсядали в него. Грета Гарбо, Марлене Дитрих, Жозефин Бейкър, Шарл Азнавур, Омар Шериф, Шарл де Гол, Фидел Кастро и други. Една от съвременните атракции на града е кривата къща на главната пешеходна улица Бухатеров Монте Казино, или както я наричат местните, Монтяк. Построена е през 2004 година от архитектите Шутински и Залевски, като част от търговската къща Резидент.
От тогава кривата къща се е превърнала в една от основните атракции на Сопот, с която всеки турист просто трябва да се снима. Ако продължите да се разхождате по Бунтяк в посока към морето, ще се окажете пред най-голямата забележителност на града и задължително място за всеки гост – най-дългият дървен кей в Европа. Кеят навлиза половин километър в морето и е с дължина 500 метра, като различните източници го определят от 500 до 515 метра. Широчината е 10 метра. Построен е през 1927 година, във времето, когато Сопот става курортна дестинация. Първият кей е с дължина от 150 метра, след което е удължен до 315 метра. До съвременната си дължина достига през 1928 година. Първите недървени елементи се появяват след 1990 година. Целта на построяването на кея е място за развлечение и акостиране на круизни лодки. Смята се, че на крайната точка йодните изпарения от морето са в два пъти с по-висока концентрация. Днес кеят предлага различни атракции за туристите и местните. Разходка с пиратски кораб, ресторант, а на широката част в началото на съоръжението се прожектират безплатно за посетителите филми от последните години. Всяка вечер от 22 часа през юли и 21:30 през август. А иначе, посещението на кея през туристическия сезон се заплаща, като билети могат да се купят от касите, разположени в ляво. Цената на един билет е 10 злоти или около 2 евро. Разхождах се на кея по залез, морето, чайките, преливащото в жълто, оранжево и мораво небе, плясъка на вълните, спокойната и лежерна атмосфера са истински парад за сетивата и духа. И искам да се върна пак, но за по-дълго.